Очи Радомирова е на 18 години и учи в Софийска математическа гимназия. Мечтае един ден да изиграе в живота ролята на великия манипулатор. Цветан Петров е на 19 години. В момента е 12 клас в 133-то СОУ в София. Мечтае един ден да обогатява останалите. Радина Калева е на 18 години. Учи в 7-мо СОУ Свети Седмочисленци в град София. Нейният девиз – да изградя прекрасният нов свят. Яна Донева е на 19 години. Тази година завършва 51-во СОУ Елисавета Багряна. Казва за себе си – желая да нарисувам бъдещето. И така, кой иска да отговори пръв? Може ли? Трябва ли? Как да го формулираме точно въпроса? Човек да отнеме живота си, за да сложи край на мъките. Цветане. Не, мисля, че това... Да, отървава се от мъките, но наистина достойно ли е това? Все пак аз мисля, че когато се взима едно такова решение, трябва да помислим дали пък може нещо да направим за другите, не само да гледаме собствените си проблеми. Предаваш се просто. Предаваш се? Да, просто се предаваш. Отказваш да живееш. Само да те питам, сметки за ток плащаш ли? Не плащам. Не плащаш, нали? Да. Кредит да имаш случайно? Няма значение това пак. Да имаш увиснали две дечица на врата, съпруга, която е без работа от 1 година и половина, примерно? И е по-лесно да ги лишиш от бъдеще, отколкото да се Не знам! Искам да те поставя в тази ситуация. Няма значение, винаги има някаква опция. Ще намериш начин. Това е по-добрият вариант, отколкото просто да сложиш край на собствените си деца. Ама винаги има някаква опция, ако днес в един момент твой прекрасен живот се преобърна и ти започнеш да мислиш. Но ако той се преобърна преди 2, преди 3, преди 5 години и ти изведнъж се изправяш срещу една стена и виждаш, че не можеш да вървиш повече нататък, тогава какво правиш? И преди 10 да е, това трябва да намериш някакъв начин. Като умреш, какво ще направиш? Свършва всичко. Да, просто се лишаваш от мъките. Ами децата, като са ти малки. Не бива да се чака. Не бива да се чака да се стигне до някаква стена. А щом има такъв проблем, веднага да се взима решение. Не, винаги можеш да стигнеш. Добре, Яна, ти какво мислиш? Аз съм на същото мнение като тях. Смятам, че не е достойно това. Смятам, че не си герой, като отнемеш живота си. Ама и тебе да те питам, сметки за ток плащаш ли? Не плащаш. Не плащаш. Не плащаш. Не си нямаш взети някакви заеми, най-много за някоя GSM-че нещо. И такъв нямаш сигурно. Добре, обаче всички плащат сметки за ток. Да. Това значи ли, че всички трябва да се самоубият? Не, просто искам да разбера кой седи срещу мен. Прекрасни визитки, видях ви, много сте готини, много сте сладки, сега искам да разбера и други неща. Добре, учи да слушам те. За мен това не е акт на героизъм, по-скоро на егоизъм. Тук малко бъркаме нещата. Дайте да ги разграничим. Значи, има едни хора, които се самозапалват, за да се превърнат в някакъв символ. И те смятат, че по този начин запалват съзнанието на хората. Освобождават го и им казват, вървете напред, потърсете своите права. Има и някакви други хора, които притиснати от мизерията, решават да приключат Радина със земния живот. Аз мисля, че наистина има един момент, в който човек няма опции. И наистина понякога просто няма друго нещо, освен да се откажеш. И тия хора, щом са стигнали до такъв край на акт, като самоубийство, никой не иска да отнеме живота си. Обаче обстоятелствата са ги притиснали до такава степен, че просто се стига до това. Те не са искали да стигат до там. И какво печелиш? Според мен самоубийството по никакъв начин не може да бъде решение. Това е единствено бягство. И да, този човек слага край на собствения си живот, обаче какво става с хората около него, хората, които са го обичали през този живот? Да сложи край на живота и на тях? И какво ще стане по този начин? Не знам. Питам ви, вие ми кажете, вие ми отговорете на всичките въпроси. Защото ето Радина изведнъж казва, че е нормално, пък може човек да стигне до един такъв момент в живота си. Всички имат проблеми и всички имат много тежки проблеми. Ако всички решиме да се самоубиваме... Не винаги можеш да намериш помощ. Не вярно, винаги може. Винаги може. Ето този човек имал деца, имал е жена, може да намери подкрепа в тях. Да, но може да намери подкрепа в тях. Ето работим на толкова много места, ако трябваше да работи на още толкова. Жена му ще не може. Има някакъв физически предел, Елеонора. Не е толкова лесно, както ти си го мислиш. Никой не е казал, че е лесно. Добре, дайте да разграничим обаче, за да не смесваме, да се бъркаме какво точно говорим. Да разграничим това, което нека си да го наречем като битово, самоубийство или как, не знам,
И това, което е самоубийството тип символ, нали? Аз се самоубивам, за да се превърна в символ. Но, продължаваме разговора след рекламата по Нова телевизия. Айде сега да отидем и към другата тема. Човек, който посяга на живота си и самозапалва се, за да се превърне в символ. Това как го оценявате? Отживелица. Отживелица? Да, това вече се е случвало толкова много пъти, толкова много случаи имаме, нали, на героичното самоубийство. Сега по никакъв начин нищо няма да се промени, ако ти отидеш и се запалиш пред парламента или каквото и да е. Да, общо ще бъдеш поредния, който ще го направи. Ще бъдеш поредния, който ще го направи. А ако смяташ, примерно, че нещата са опрели до такава степен, са влушили, че никой не чува гласа ти, че е се тая, че ако излезеш, ако протестираш и се върнеш обратно вкъщи, нищо няма да се промени. Когато се подпалиш, пак няма да се промени. Пак никой няма да чуе гласа ти. Просто ще запомня това, че някой се е подпалил. И то за известно време. Я да чуя, Ирена не е съгласна нещо. Не мисля, че е така. Мисля, че самозапалванията бяха много голям знак за обществото в момента. Но според мен самозапалването... Знак за какво, Ирена? Аларма. Аларма, добре? Аларма, да. Аларма. Трябва да се намери някакъв изход. Че положението не е добро. Да, че не може да се продължава така и че протестите не са... Истина е, че тези самозапалвания, че Пламен Горанов обедини хората, обедини ги около някаква кауза, да. Но не мисля, че това е добър символ. Да, обедини ги, но има и други начини. Като им даде нови идеи, като се бори за тях. Наистина това е... Как се бори? Ето казвам ви. Излизаш, протестираш, викаш, мафия, прибираш се вкъщи обратно. Излизаш на следващия ден, протестираш, мафия. Имаш искания. Някой си подаде оставката. Той излиза, казва, няма да си подавам оставката. Ти пак се връщаш, пак протестираш и така. Стремиш се по някакъв начин да се развиваш и да станеш значим, да влезеш, ако трябва в системата и да я промениш, но не да се самозапалиш. Да, и да ги обедини едно, да има последователи е съвсем друго нещо. Какво значи това? Кажи ми, обясни ми. Значи, че окей, той да е символ на това, че народа се е събудил и така нататък. Обаче, защо трябва да има последователи? Хората според мен го разбират много грешно. Ние всичко го знаем. Ние знаем, че сме стигнали дъното. Защо не е нужно някой да се запали, да отнеме живота си, за да ни обедини? Всички знаят, че е трудно, че са високи сметките и така нататък. За какво беше нужно това? Защото той, според мен, се посвещава на някаква кауза и вярва, че по този начин, когато гласа му не е чут, вярва, че този крайен начин да покаже на хората какво случва. Да, нищо не се с отвъдното, не мисля, че сега някой ще го чуе. Той е вярвал, че някой ще го чуе по този начин. Не. Това е така, но достатъчно. Стига са се запалвали хора, имаше убийства в Гоце Делчев и въобще много неща се случиха напоследък. Мисля, че е предостатъчно, няма нужда от последователи. Сега е време разумът. Чрез разума да построим прекрасният нов свят. Добре, искам да чуя, да построим прекрасния нов свят. Сега, още няколко минути ни остават от предаването, ще ми разкажете за прекрасния нов свят. Лучия, ти как мислиш за това? Човек да се самозапали, да се превърне в символ? Значи, мисля, че е по-героично да остане и да се бори. Защото една минута не прави човека герой. Нали, той се запалва, изгаря за няколко минути, народа забравя след една година или две. И той е бил герой, но е бил герой за минути, за дни, надали след една година-две ще забравят хората, че някой се е самозапалил? Да. Ако беше сега той, да, но те са толкова много в момента. Но не е ли по-героично да остане, да се бори с проблемите, които е да обединява хората, да ги кара, да имат нови идеи, да са прогресивни, да се опитат нещо да променят? Добре. Аз мисля, че е много опасно да го възприемаме като герой, този човек. Въпреки, че да, той има своята кауза. Добре, имаше ден на национален траур. Ден на национален траур? Лучия, някой го назначи този ден на национален траур. Да не започваме за това. Добре, кажи ти за това, че е много опасно. Опасно е като пример. Сега има някакви хора, които са също толкова отчаяни, също искат да променят системата. И какво виждат? Виждат, че могат да сложат край на живота си и по този начин да излязат герои. Това не е правилно, това е някакъв стимул за тях, поне в края на живота си да имат... И какво има в края на живота? Лишават семейството, нали, защото семейството със сигурност го обичат. Именно това е проблема, затова не трябва да правим такива хора герои.
Какво значение има, че си герой при положение, че ти умираш? Какво значение има, че ще станеш герой последните минути, докато ти изгаряш? Това е героизъм. За много хора има значение. В крайна сметка това е последното нещо, което правиш. Това е последното нещо, с което ще се запомня. Като разберат как е Няма такива деца сега. Това да не го говорим, защото ти явно не знаеш, че момчето беше много младо, няма деца. Човека си жертва тялото, като го запалва. Но според мен може да го жертва като учи, като работи и като се постарае да съгради нещо по-добро. Нещо, което да... Не, той случай това е символ. Добре, всеки път, в който ти преодоляваш някакъв провал, окей, стигаш до един момент, в който вече не можеш да преодолееш провала. И какво правим тогава? Самозапалваме се. Това ли е решението? Отиваме се, местиме се в нов свят. Той се превръща в символ на всички тия проблеми, чужди провали, заради които той се пали. Да, но ето говорихме за сметките за ток, говорихме за кредитите. Това са едни провали, примерно, може да си платиме. Това е друго. Ние ги разграничихме. Аз затова поисках за едното да говорим в един разговор, за другото в друг разговор. Това са две различни неща. Добре. Два различни мотива. Добре. Прекрасният нов свят. Елеонора, какво е това нещо? Има ли такова нещо? Прекрасният нов свят. В момента очевидно няма. Щом хората слагат край на живота си, няма. Но по-скоро трябва да останем живи, за да го направим. Ето, ние сме млади, ние те-първа почваме да градим, да работим и по-скоро ние сме тези, които ще определят. Ти вярваш, че има такъв, така ли? Да, за всеки, но за всеки по-отделно, защото всички го разбираме различно. Общ няма. Няма общ. Няма. Как ще има общ. Да. Прекрасен нов свят според мен е в всеки човек, който осъзна, че чрез протести, чрез някакви съвместни действия може да променим нещо. Прекрасният нов свят е всъщност в самите нас и ще бъде реализиран само ако се обединим. Яна? Не знам, аз вярвам, че прекрасен свят има. За мен светът е прекрасен просто. Смятам, че хората трябва да се научат да виждат нещата, хубавите неща в малките неща. А не да очакват някакви грандиозни неща. Няма да се случат тия грандиозни неща. Чудоликащо връбче, например, е прекрасен нов свят. Защо? Слънчев лъч, който те гари по лицето, е прекрасен нов свят. Защото не. Разбира се, добре, не ме нападите веднага. Искате да ме убиете. Добре. Ирена. Според мен това е въпрос на перспектива и всеки може да направи света си прекрасен. Въпросът е да полага достатъчно усилия и да поема отговорностите и да не се предава. Най-важното да не се предава. Прекрасният нов свят също е винаги бъдещия свят. И именно този прекрасен нов свят ще ни помогне да го следваме, да се борим за него и да не се самозапалваме и да се отказваме от него. Добре. Радина, има ли такова нещо, бе, прекрасен нов свят? смятам, че... Това не е никаква измишлетина страшна. Не. Освен, че е книга, примерно. За да се постигне един такъв свят, който според мен може да се постигне и може много скоро да се постигне, говоря за реалностите на нашата страна, трябва всички да повярваме и всички заедно да се борим за този свят. Има такова нещо. Да, защото ако искаш нещо, трябва да се бориш за него. Това ще ние сме да живеем, а не да слагаме край на живота си. Да вярваме, че може да се променят нещата. Седат си сега едни хора и ви гледат в къщи и си казват тия, когато почнат да плащат сметки, когато започнат да пълнат хладилници, когато започнат да гледат деца, когато започнат да вземат ипотеки, т.е. кредити, когато започнат да вземат лизинги, тогава ще ги питам аз къде е прекрасният нов свят. Това винаги ще го има. Просто трябва да го приемем, че това се случва и че го има. Иначе няма смисъл. Ако просто почнем да мислим как ще плащаме сметки, ще теглим кредити, трябва още сега всички се самоубийства. Просто трябва да надраснем тези неща и да вярваме, че ще се случи друго. Каквото да си говорим, прекрасният нов свят принадлежи на младите и то на прогресивните млади. Добре.